бе длъжен да бъде по-прецизен Яченко в тази ситуация. Имаше предпоставките за това. Но това е единствената ситуация през второто полувреме в матча. Чисто точно на кръка на Файзулник. Сега Кануников забави се с центрирането, защото нямаше нито един футболист на Русия в наказателното поле. Сега дойдоха двама, просто с Кануников, за да центрира по този начин. Много е странно, да. Крайно време беше. Това, за което говоря в 15-20 минути. Алан Загор. Това е вероятно един от потенциалните хора за смяна да бъде Кануников, който центрира лошо преди малко. Другия вариант е Шатов. Ако Кануников бъде заменен, Шатов ще излезе на крилото, а Загор ще играе в средата. Ще видим след малко. Кевин Де Брюйн, Азар. Този път се измъкна Азар. Задържа го Самедов за фланелката. Азар, вижте какво каза на Вертонген. Просто да ми помогнеш. Вертонген си пита ушите. Сега Вертонген с топката. Центриране с десния крак. Изчиства топката. Тя попада на кръка на Алдервейрел. Игра с ръка на Березуцки. Това ще бъде интересна ситуация пред руската врата. Да, наистина. Имаше игра с ръка на Кануников. Ще видим спре ситуация в действие. Ще видим дълго очакваната, поне от мен, разбира се, смяна. Състава на Русия, играта на Пуска Шатов. На негово място Алан Загор. Алан Загор, футболист на ЦСКА Москва, направи проби в руския национален отбор по време на европейското първенство, когато беше най-добрият играч на Русия. Вкара два гола на Чехия и още един на Полша. Раздели голмайсторския приз с още 5 футболисти. Неговият дебют беше на 18 години, 116 дни срещу Германия. Сега обаче ще има напрежение за неговия съотборник ЦСКА. О, града! Града за Белгия! Топката се промуши през стената и удари гредата. Няма нарушение срещу Еден Азар. Минута, удар в гредата. Хубаво изпълнение на Еден Азар във вратарския ъгъл. Отново Азар. Влиза в наказателното поле. Еден Азар избягва от топката. Или по-скоро се опита да подаде на Ориги, но не стигна паса до тъмнокожия футболист на Белгия. Ван Буйтен е малко излезък от тази скука в последните минути след този диагонален удар на Яченко и гредата на Еден Азар. Игнашевич изчиства. Миралас, лош контрол. Юшаков изчиства топката в централната зона на терена. Тя е върната там бързо от Ван Буйтен. А сега Ориги изпревари Игнашевич. Ориги. Комбарко за него. Ориги центрира. Това центриране е осветено. След това Ориги се измъква, влиза в наказателното поле. Комбаров изчиства. Минути до края на редовното време. Белгия и Русия 0-0. Ще видим ли гол днес на Маракана? Лифанците пазят добри спомени от този стадион. За последния път руския национален отбор игра тук през 1980 година. Контрол от Бразилия и то спечели да стане един от руския тип. Тогава по Съветски съюз. Сега обаче руснаците имат проблеми. Спасяване
или по-скоро неточен удар на Еден Азар, но последния с топката играл руски футболист. Силни белгийски минути. Гения Азар блесна. Да, наистина имаше удара бе точен, но бе избит от въгъл удар. Кевин Де Брюйн. Лиса. Към Фелайни беше насочена тази топка, но руснаците много добре знаят откъде може да дойде най-голямата опасност при подобни центрирания и се охраняваха добре Фелайни. И това беше Миралас на Еден Азар, който стреля този свободен удар. Който се е включил Лишенко, който е Самедов. Няма нарушение по тези две ситуации. Много свободна игра в пуска Брик. Не знам дали винаги е прецизен или не, но това е факт. Еден Азар преодолява на скорост Березутки. Внимание! Гол за Белгия! 1-0 за Белгия! Иво Ориги открива резултата в този матч. В края на този двубой. Силни финални минути за Белгия в края на този матч доведоха до гол във вратата на Русия. 88 минута. Ориги отбелязва своя първи гол с националната фаната при своето четвърто участие и най-вероятно ще класира Белгия за осмина в финалите. Ето, че руснаците, след като държаха матча в ръцете си, 2/3 от неговото време се обгърнаха накрая. Белгия нанася решителния удар в 88-та минута. Тук Ориги стави топката. За Азар, който добре му асистира при този гол. Лошо построение на руска отбрана, оставиха Азар да влезе. Успил от линията да върне топката там. Доброто позициониране на Ориги му донесе късмет. Вижте къде са двамата централни бранители. Халпа и Ешенко остави Азар да влезе остро в наказателното поле. И щастие за Марк Вилмот. Белгия се класира за осмина финалите при този резултат. Тази загуба може да се превърне в кошмар за Русия, ако Корея успее да спечели срещу Алжир. В другия мач от тази група Корея ще имат 4 точки, Белгия вече има 6 и ще се е класирал за осмина финалите. Русия ще се надява на пълна въртележка в последния кръг. По-скоро не на въртележка, да се надява Белгия да победи Корея, а Русия да победи Алжир, за да се изравнят с Корея по точки да се гледа голата разлика. Крайно време вече да видим Киржаков в игра на мястото на Самедов. Капело прави своята последна смяна. Не е ли обаче твърде късно? Ориги. Ориги. Тимаут. Двама нападатели в последните минути. Всъщност има ъглов удар. Стори ми се, че Ориги беше разочарован от съдийското решение. Не бързат белгийците. Те водят в резултата, няма за къде да бързат. Миралас отива бавничко към ъгловия удар. Вече сме в последните секунди на редовното време. Късно изпълнение от страна на белгийците, което не им донесе успех, но те ще имат възможност да спечелят малко време. 3 минути добавено време на този матч. Труден момент за Фабио Капело. Равенство срещу Корея, загуба от Белгия, очертаващо се, разбира се, остават малко повече от 2 минути до края на този матч. И
Белгийската публика се събуди, празнувайки, предвкусвайки своя втори пореден успех на световно първенство. Можаха да запазят руснаците своята мрежа суха. Те имат само една такава последните си 7 мача на световно първенство и вече от последните си 8. Нещо много интересно. Всичките три гола на Белгия на това световно първенство до момента са отбелязани от резервни футболисти. Нещо нетипично за състава на Белгия. Преди това световно първенство Белгия имаше само един гол отбелязан от резерва от техните 46 отбелязани гола на световно първенство. На това световно и 3 гола от резервни играчи. Успява да стигне до топката Еден Азар, не само това слага начало на бърза атака на белгийските ориги с топката 4-3 за предни позиции. Белгия може да нанесе решителен удар в тази ситуация. Паска Миралов, Миралов стреля много несериозно. Спасяване на Кимпе. Имаше пълната възможност и време Миралов да потърси по-точен изстрел, да потърси на руските врата. Вижте къде стреля точно в левия крак на Кимпе.